Така, водата в Царево не е годна за пиене. Това показват резултатите на вторите проби на регионалната здравна инспекция след опустошителното наводнение в района. Оттам съветват и туристите да не влизат в морето. Повече обаче детайли ще научим сега от Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Намираме се в лабораторията за микробиология в регионалната здравна инспекция в Бургас. До мен са експертите, които реално правят всеки ден изследвания на питейната вода на територията на община Царево. Доктор Анелия Полихронова сега ще ни каже какво сочат последните резултати и продължава ли да бъде в сила забраната за използването на водата за питейни и битови нужди. Добро утро! На плота се видяха, предполагам, последните проби, които са взети вчера. От изследването, което направих сутринта, се оказва, че почти всички, с изключение на една, са вече влезли в норма. Така че от микробиологична гледна точка хората могат да бъдат спокойни, че водата възстановява своето качество. Според вас колко време ще бъде необходимо, за да се възстанови водата и да стане годна? Това никой не може да каже. Всеки ден, с всяко вземане на проби, те са все по-чисти и все по-добри. Доктор Мариана Кофинова сега ще ни каже, освен микробиология, водата се изследва и за какво? Микробиологично се изследва, но и физико-химични показатели също се провеждат изследвания на водата, питейната, като при тези показатели се установяват отклонения, основно в показател мътност. Този показател се влияе от качествата на водата в язовира и самото пречистване. Като, разбира се, ние проследяваме всеки ден този показател в населените места в община Царево с цел да се види дали изчистването на водата е достатъчно и дали са се привели в съответствие с съответните показатели. Тежките метали има също отклонение в някои от водите. Става въпрос за мангана като показател, който макар и съвсем малко да превишава нормата, той е показател, който се появява вследствие на гнилостните процеси в природата и вливането в големи количества чрез дъждовете, попадайки в водата на язовира, съответно водят до получаването на тази мътност. Колко време според вас ще е необходимо да се избистри водата, така че отново да влезе в рамките на стандартните показатели за качество? Аз мисля, че вече сме на финала на изчистването на водата, тъй като както ние следиме качеството, така и ВИК Бургас следят качествата на водата и съответно прилагат съответните мерки, за да може да бъде изчистено до край водата и да съответства на изискванията на Наредба 9. Доколкото разбирам, днес ще излязат резултатите по показател микробиология. Разбрахме, че има само една проба, която е в рамките варираща граница. Кога ще излязат химични? Също днес, предполагам, че до края на деня, най-късно утре, ще бъдат и резултатите по химичните показатели готови, за да можем да преценим кои води, да проследим в кои населени места и съответно да бъдат предприети мерки за тяхното пречистване. До какви последици може да доведе за човешкия организъм консумацията в моментното състояние на водата? Защото вчера се срещнахме с хора в Ахтопол, например, които казаха, че те продължават да си пият вода от чашмата, въпреки вашите заповеди за ограничаване консумацията. Това, което може да се получи при консуматорите на такава вода, това са стомашно-чревни разстройства. Ние проследяваме, между другото, и другите показатели, свързани с противоепидемичния контрол, заболеемостта, на хоспитализацията на... Има ли такава? В момента нямаме такава от този регион. Не е завишена, нямаме хора, които в последните една седмица, нали, след наводненията да са постъпили в болница или да са имали такива оплаквания.
Ще продължават ли всеки ден пробовземанията от водата, която тече в канализацията, централния водопровод? Да, към момента ще продължим изследванията ежедневно от различни населени места, където имаме все още отклонения, като трябва да знаят гражданите, че е възможно да се появят и някъде другаде отклонения, по проста причина, че водопроводната мрежа е подземна и вследствие на тези наводнения е възможно някъде да има засягане, което все още да не се е проявило. Искам да ви благодаря, значи да очакваме утре евентуално добрата новина и заповед за възстановяване на централното водоподаване. Сега мисля, че е важно да припомня, че въпреки че обстановката на територията на община Царево е овладяна напълно, има вече вода, има комуникации, има и достъп до всички населени места. Вчера с заповед на кризисния щаб беше удължена специално бедственото положение, беше удължено с една седмица, поне за сега. Както разбрахте, все още водата е негодна нито за пиене, нито за използване на битови нужди. В повечето населени места доброволци предоставят съвсем безплатно вода. Към момента щетите се оценяват на около 30 милиона лева, но всеки ден от общината обясниха, че постъпват сигнали за нови поражения, които поражения тепърва ще се установят дали са вследствие на бедствието или са били преди това. Продължават и ремонтните дейности на пораженията върху инфраструктурата, но нека си припомним още какво успяхме да заснемем. Седмица след бедствието община Царево се възстановява, въпреки че няма населени места без ток и комуникации, разрушената инфраструктура затруднява за нормалния живот на хората. С военните в момента се опитваме да отворим трети достъп, който да имаме до квартал Василико, за да разделим потока от тежки автомобили и леки автомобили. Пороите активизираха свлачището на крайбрежната алея в Ахтопол. Сигнали за това са подавани още преди 3 години. Забелязват се отчетливо, даже мога да ви покажа, има тук и надигнат парапет, както и скални маси, които са паднали. Разликата е смущаваща. От 2020 година има предписание от геозащита към общината съответно и към кметството. Не са вземати никакви мерки от тогава. Тук е такъв човекопоток, лятно време, мина стотици хора, малки деца. От кметството отговориха, че преди 3 години са изпълнили предписанията на геозащита за залесяване. Ако тогава имахме някакво свличане на земни маси, в момента имаме на 5 локации, които се свличат земни маси. В община Царево все още питейната вода е негодна за консумация. В населените места ще продължи да се предоставя безплатно минерална вода. Купуваме си само за готвене с чешмата, а пък в принцип си купуваме от магазин с вода. От бедствието страда и местния бизнес. Все още не могат да изчислят загубите. Имахме анулации, но те бяха чуждестранни всъщност клиенти от Румъния, които се отказаха поради пътя. Предстои оглед на язовирите в района. Язовир Котурнашки вече е отводнен. Изпомпване огромно количество вода, няма опасност от самия язовир. За новините на Нова, Цеца Алексова.